тази вечер ще излезем заедно с Александър на сцената и аз лично аз много съм развълнуван, защото рядко ми се случва напоследък да излизам на сцена с в студиото, а особено когато имаш до себе си толкова талантлив изпълнител, просто огромно удоволствие. Не, почета е супер яко, фънк от всякъде. Фънкарика. Само текста няма да стои на клавирата. А, защо? Чакай да дай. Дай. Аз ще една тайна ще споделям. Аз също не мога да помня текста. Много яко фънк прече и надяваме, че на хората ще им хареса, защото мисля, че другите ще пеят на български техни песни, ние пък няма да пеем парче на Мария. Ние ще бъдем различни, както винаги. И аз искам да пея с Мария Илиева. Пага не си чул нищо. Да, искам да пея с Мария Илиева, обаче пък страшно удоволствие и чест за мен да пея и Мария ми свири. Това е супер. Ще има готов да чета. Ние сме новото дуо на България. Представяме ви Мага и последният от участниците му над 26 години Александра. Hey, how do you wear? I'm sorry I can't get through. Cause of this message that's been recorded especially for you. Any name, any number. I'll get right back to you. You can leave a message now if you want to. When the things are true. Oh yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, what? Come on, oh, come on, oh, come on. Hurry home. I think I'm lost and I wanna be found. Feels like wandering around no one left. All I'm asking. Still search and smile and live. I feel like calling you. Feel like some contact. I feel like phoning, but I still can't get through. Hey, yeah. Hey, how did you do it? I'm sorry I can't get through. Cause of this message that's been recorded especially for you. So by this time, maybe my timing ain't so good. And you play the music loud. The heart I'm gonna clear a line to hear a human say. I wanna play. Get through, cause it is a message that's been recorded especially for you. And leave a name, a number. I'll get right back to you. You can leave a message now if you want to. When the place are true. Да ви чуем за Мага и за Александра! Уважаеми съдии, да чуем и вашето мнение за това изпълнение. В тази комбинация ще ми хареса да ви видя на финала. Уникално! Мага, ти си гениален продуцент, човече. Винаги намираш най-добрия начин за изява на твоите артисти в случая на Сани. Свириш, между другото, много яко. Аз не съм те слушал отдавна. What? What? Telling you. Жестоки бях. Много напълнихте ми душата. Благодаря. Благодаря много. На мен беше много интересна комбинацията. Супер. Само, че Мага иска... Защо не пия с глас? Исках да ти чуеш, защото знам, че можеш. И още можеш. Малко ще изчакаш. Колко да чакам? Исках сега. Да, още. Една-две седмица. Значи почва да те кътат сега. Сани, съкровище. Мага, кога си свободен, че имам нещо да говоря с тебе?
Що? Винаги съм свободен. Ми, той е бил много приятен продуцент, бе. Да. Мара, вие, ти си жестоки, мисля, че трябва да довършим някакви започнати неща с теб. Искам да изглеждам като нея. В смисъл... Ти си сети. О, е. В смисъл, толкова добре на сцената, колкото ви изглеждате сега в момента. Страхотни сте, просто нямам думи. Благодарим ви. Ако искате това състезание да бъде спечелено от Александра и Мага с категорията участници над 26 години, гласувайте за нея още сега. Можете да я подкрепите на кратък номер 17401 за трите мобилни оператора. Не забравяйте, че единствено вашият вод може да спаси Александра от елиминациите утре вечер. Уважаеми зрители, останете с X-Factor, за да видите общото изпълнение на Стела и Мария Илиева.